Баба Мари, защо не духнеш той пусто кандила ми, свети на котката, татраще прогоската и не ме оставя да заспе? Греху тая, пресинко, как да го духна, като тая нощ ще се вознесе Господ? Аз пък мислех, че ти ще се вознесеш, гледам те замязал си на вампири. Ех, баба, де той е Господ? Който е праведен, само той се възнася. Ами аз, какви добрини съм сторил? Изгаси кандилото, ето ти една добрина. Сред ноше вече Господ трябва да се е вознесъл. А че знае ли, ако се е вознесъл, та да го изгася. Пак утре запалеше го по-ранко. Хайде. Баба стана да духне кандилото, но тамън да посегне изведнъж, 5-6 пушки изгърмяха наблизо нейде в махалата и тя остана като втъщена. Пушките повториха и вик: «Юря, юря, юря!» Понесе се по всичката махала. Баба хвана да се кръсти и да бие поклони. «Бабо, Господ се вознася, чуеш ли?» «Молчи, бре, какъв Господ, това са обирници!» А пушките гърмят и виковете цепят дори небето. «Прощавайте, бе! Прощавайте, добри хора! Отивам вече!» Изрева гърлото на Кир Михалаки. «Чуеш ли, бабо? Кир Михалаки се вознася, чуеш ли? Ангелите го влачат въз Баире!» «Макни, бе, поразио! Какви са ти ангели от тебе? Това са хайдути! Отиди, добрия човечец! Моля ви се, братя, моля ви се, като на Бога, не дейте ме затрива! 5 дечица има!» вика Кир Михалаки, но тъй като че ли се дави. «Не съм те карал да раждаш толкова деца!» отговаря светия архангел и ножовете без икономия плющат по гърба на Кир Михалаки. «Вознесение! Бабо, вознесе се вече! Хайде, изгаси кандилото!» И наистина баба ми не беше до толкова диване. Позначен е Господ се вознася, Кир Михалаки, и от страх да не зърнат и нея ангелите и да додат да я вознесат, тя духна кандилото и влезе да се моли Богу под чергата. И слава Богу, котката престана да дращи по рогоската и аз си заспах. На другия ден, Вознесение Христово, цял град празнуваме Вознесението на Кир Михалаки. Едни приказваха, че видели как ангелите метнали на шията му верига и на главата му положили венец на жежена перустия. Други учеха, че Кир Михалаки вече се е посветил и в рая със синовете на Бога яде попара. А трети проповядваха, че ангелите вознесли 3 торби с пари. А това не е било лъжа, защото и Бог, като чорбаджия, без пари и той надали ще може да има ум. Но аз зная само това, че на Вознесение ченгелка запали на свети мина свещ за 10 пари. Но то за това, че мъжът и не беше вече в хапуса. Кир Михалаки с пари откупи си от Бога. След един цял месец затвор не в Магарешкия, а в Божия рай, Кир Михалаки си дойде, но само без пари, без ум и с име прекръстено от чорбаджи Кир Михалаки на Михал. И тръгна Михал да разказва на раята си за своя чорбаджилък и за своето вознесение, и децата не бягат вече от него, а изкочено отпред да му пак ободне с пръщи в шкембето и рече: «Хе-хе, какво имаш тука, Михале?» Михал каже: «Ами кога си ги изял? Когато беше чорбаджия ли?» А друго отзад плюне на пръщчето си, па се затече и базикне чорбаджията. А дядо Обрешко се смее и дума: «Ха, не стига на магарето крастата! Ами и мухите го хапят!»